Естествено е тая сложна магическа постановка, само за да се види за какво става дума. Това е пресата, това е лоста на пресата, оригиналният лост на пресата, и това е тук мостреното острие, което даже се е забило в дръвчето. На същата ос на пресата току-що монтирах с малко измислици динамометричния ключ. Това е динамометричния ключ и той тук показва едни килограми на, ще питам Магнуса, нютон метри или килограм сила на метър. Въпросът е, че аз в момента нямам никакъв критерий какво се случва на края на острието като усилие на натиск и ще трябва с малко гимнастика и малко смятане някой да помогне да видим как това усилие, което е тук на оста всъщност това е някакъв въртящ момент, как се отразява на стъблото на пресата, което всъщност тук долу при острието вече дава чисто перпендикулярен вертикален натиск. И това е идеята. И с ония датчик, ако всичко тръгне, просто ще измерим усилието и ще е много лесно. Ако не го измериме точно с някои от тия гимнастики, ще трябва да го сметнем. Най-сложното, всъщност сложното се получава това, че това усилие на този лост, който е 30 см и този 30 и няколко, се оказва, че когато лост е в крайно положение, усилието е много голямо и острието много бързо се забива в дървото, което значи, че с много леко, с по-късо рамо трябва да натискаме или нещо от сорта. Но малко сложно стана, но ще го помислим. Все още има мегдан да се мисли по въпроса. Това за сега.